Супер Бен 2. Нали помните Бенсън или Супер Бен? И как той победи злодея Разгър? Е, историята не свърши до тук. Супер Бен! Супер Бен! Супер Бен! Супер Бен! Супер Бен! Супер Бен! Тя те първа започваше. Костюмът е свален. Костюмът е свален. Костюмът е свален. Костюмът. А, престани! Той не само прояви необикновена смелост, но и ни показа, че независимо колко силен е врагът, с хитрост и ум той може да бъде сразен. Деца, аплодирайте Бенсън, нашият супергерой! Супер Бен! Супер Бен! Супер Бен! Ура! Благодаря ви, приятели! Благодаря ви, господин кмете! Смирено приемам тази чест, но аз не съм супергерой, а просто обикновено момче, което се изправи срещу един негодник. Това е всичко. Затова ви моля, не ме наричайте Супер Бен. Аз съм Бенсън. Нормално, обикновено момче от този необикновен град. Бенсън! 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 Но в град Сконвил не знае ли, че към тях наближава опасност от друг свят? Уга, уга, уга. Същата нощ, докато хората в града били заспали, Тайрас, зълбеглец от планета Джудже в съзвездието Лебед, приземил космическия си кораб на уединено място в покрайнините на града. Уга, уга, уга. Уга. Хуга, хуга, ум, хуга. Войниците на Тайрас веднага плъзнали към центъра на града. Но какво търсел той? Защо един извънземен беглец дошъл на земята? Можем само да чакаме и да наблюдаваме. В течение на нощта подчинените на Тайрас създали хаос в гората, инжектирали животните с отрова и ги парализирали. Хуба, хуба, ум, хуба. Батерията се изчерпва. Батерията се изчерпва. Батерията се изчерпва. А, какво има сега? Започни слънчево зареждане. Започни слънчево зареждане. Започни. А, спокойно. Събирам слънчева енергия. Събирам слънчева енергия. Събирам слънчева енергия. Ах, да. Не ми благодари. Мамо, тате. Експертите се опитват да установят коя е причината за парализата при животните. Вероятно водата в езерото е замърсена. Това е нашето предложение. Не сме виждали подобно нещо. Както виждате, в момента се изказват предположения, но нямаме конкретен отговор. Това е повод за тревога, но от ветеринарната служба потвърдиха, че животните имат стабилен пулс, реагират на светлина и звуци и просто не могат да се движат. Ти си, Майк? Какво става? Аз също мисля, че е от езерната вода. Вероятно. Къде отиваш? Да се срещна с Дани. Изяж си закуската и после излез, младежо. Мамо! Бенсън? Добре. Ей, Супер Бен! Как си? Казвам се Бенсън. Мамо, виж, това е Супер Бен! Здравей! Еха, явно съм загубил идентичността си покрай всичко това. Какво? Изведнъж всички били обхванати от дива паника. Хората тичали насам-натам, а Бенсън гледал смаян, докато... Хуба! Хуба! Не! Моля те, пусни ме!
Благодаря ти, че ме научи на езика ви. Моля те, пусни ме. Ще те пощадя. Бягай. И в този момент войниците му дошли при него. Вече били по-големи от преди. Станали истински гиганти, които ходили с града и рушели наред. О, не! Какви са тези същества? Бенсън се скрил под навеса на един магазин, за да разбере какво става, а полицията дошла и започнала да стреля по Тайрас и войниците му. Я, каква жалка система за отбрана! Нищо чудно, че това е планета от трета категория. Бягайте! Да, бягайте. Бягайте, жалки същества. Може да бягате, но не и да се скриете. Избрах вашата жалка слаба планета, за да живея тук и да властвам над вас. С цялото злато, което е тук, ще построя най-мощното оръжие и ще нападна моята планета. Ще победя краля и ще се оженя за дъщеря му. После, една по една ще превзема всички обитаеми планети. Хуба-хуба, хум-хуба. Трябва да направя нещо. Военно-въздушните сили и армията заели позиция, за да отблъснат нашествието на извънземните. Има огромни задръствания по магистралата, докато хората бягат от града. Сградите са в развалини, а сред отломките са пръснати автомобили. Това е нашествие на извънземни. Непознатите същества ни изтласкват и продължават да превземат територията на града. Бенсън, къде беше? Бенсън, детето ми! Ела, веднага ще напуснем града. Какво? Не, няма да изоставя града си. Ще направя нещо. Но Бенсън... Остави го, мила. Той е нашият син и героят, от който се нуждае градът. Сигурен съм, че е измислил нещо. Глупави същества! Не можете да бягате вечно! Идвам за вас! За всички вас! Защото сега никой не може да ме спре! Слънчево зареждане е завършено! Слънчево зареждане е завършено! Добре, супер костюм! Явно трябва да направим още едно пътешествие! Бенсън, добре дошъл. Костюмът го няма. Имам още един тук. Ще трябва да свърши работа. Супер, костюмът активиран. Очаква твоята команда, Бенсън. Добре, наричай ме Супер Бен. Разруха, хаос и страх. Град Конвил изживявал най-страшния си кошмар и нямало надежда. Защото Тайрас и войниците му били свалили хеликоптерите и отблъснали армията. Изглежда гибелта на града била неизбежна. Докато... Мамо, виж! А? Супер Бен! В изплашените сърца се появил лъч надежда, докато хората гледали как героят им лети във въздуха. Бен, браво! Супер костюм, активирай лазерните лъчи. Активирам лазерните лъчи след 1, 2, 3. Я! И един по един той започнал да сваля войниците на врага. Какво? Кой е това? Уба! Той е нашият герой. Така ли? Е, как вашият герой ще ви спаси от мен, а? Детето ми! Благодаря ти, Супер Бен! Но Бенсън не отговорил, защото знаел, че мисията му още не е завършена. Трябва да се дръпнете! Хуба-хуба! Хум-хуба! Супер костюм, активирай шокова вълна! Я! Жалко оръжие! Можеш да сразиш армията ми, но не и мен! Супер костюм, активирай нещо още по-мощно. Активирам хлъзгава бомба. Да, хлъзгава бомба. Какво? Спри! Спри! Хуба! Това върши работа. Опа,
супер костюм. Полети! Никой от оръжията не работи. Какво да правя? Какво да правя? Чакай, да. Щом той е извънземен, значи някъде трябва да има космически кораб. Супер костюм. Активирай тракера. Потърси неидентифициран летящ обект. Тракерът е активиран. Насочвам се на север. Ето го! Леле! Наближава опасност. Наближава опасност. Какво да правя? Не разбирам този език. Чакай. Този символ. Има го и на оръжието му. Добре, да видим. И точно когато Тайрас наближил космическия кораб, от него излязал мощен лъч светлина и го повалил. Това бил краят му. Хората се събрали и надали радостни възгласи. Супер Бен отново се проявил като герой. Супер Бен! Супер Бен! Супер Бен! И ще продължи да върши геройства в предстоящите епизоди. Защото когато злото се надигне, Супер Бен винаги ще идва да спаси града.